Тук ето отговорността на българите, отговорността на славянството. Тук вече ако... Тоест паневритмията така или иначе е свързана с тази култура, която трябва да бъде водещата култура в всичките тези 3000 години. И т.е. паневритмията е най-мощният инструмент с нейните три части, именно за да влезем в тази епоха на Водолей, която всъщност е епоха на братство, на свобода, на равенство, въпреки че в момента не изглежда по никакъв начин точно така, по-скоро някаква така свободия, до някъде анархия и доста лъжа. Но Водолей е интелектуален, въздушен знак и тук трябва да се научим да различаваме истината от лъжата. Всъщност това е основното в епоха на Водолей да се различава. И когато ние пробваме учителя, така да се каже, четем беседите, следваме окултните класове, играем паневритмия, правим нарядите, пеем песните, ние всъщност и променяме собствените вибрации, тези, които обичаме, на нашите семейства, на самата България и оттам нататък, както знаете, когато се играе паневритмия, това се предава към цялата планета, особено когато се играе в Божествената година на 17, 18 и 19 август горе на Бъбрека. Така че това е отговорност да се играе правилно.